Венци отново извади късмет. Няма да бъде натварен скоро. Защо? Защото фирмата, в която отивам, гори. Бъдем свидетели на зверският пожар. Чуваме пожарната. Трябва да й направя път. Тя е зад мен. Да. Ето, ще стъпя в тревата дори. Пускам аварийните. Ето я. Няма такъв случай. Няма такъв случай. И това е от Венци. Бай!